използват колкото може по-здравословни продукти, натурални. Има даже и сурови торти, за като може да се замени с или подсладители, или натурални продукти, да се използват примерно мед, или кленов сироп, или кокосова захар, които са доста така по-здравословни. Както може да се използват и натурални продукти, като тиква мортиги, или сурови торти. Така че винаги може да се направи една здравословна торта. Това са най-новите съвременни тенденции, защото почти във всички храни, които не са, които е вложен някакъв процес на обработка, има добавена захар. И това си съвременен проблем на хората. Здравословен проблем. По колко години се занимаваш? Малко ми е трудно да... Защото съм започнала от детските години да се занимавам с правене на сладкиши и такива работи. Като изкуство мога да кажа, че от 2009 година.